френското чувство за хумор, което е много характерно също така, служи като една предпазна защита да се възприема, примерно, сантимента, защото има и сантиментални моменти във френската музика, в коя ли музика го няма това нещо, за да една своеобразна спирачка, да не се отиде прекалено надълбоко и прекалено далеч. И в същото време, като че ли във френската музика има една пластичност, която липсва в другите. Едно много ясно изграждане, една много ясна изразност. В френската музика има изображение. Дори ако щете театралност. Френската музика, в нея има едно удобство. Не винаги, разбира се, но в много случаи, като че ли изпълнителя се чувства поласкан от това, че композитор е създал една музика точно за него, в която той да се почувства удобно. Тя създава някаква такава среда, която е приятна, която дава усещане, че може да вирееш в нея. Така е. Даже вземете един Поленк, Франсис Поленк, който, нали, от една страна има една соната, като тази за цигулка и пиано, посветена на Гарсия Лорка, която е разтърсваща соната. Нали? А от друга страна има приказка за слончето Бабар и много весели неща, като че ли френското кабаре също е част от неговата музика. И действително това съчетание на несъчетаеми неща е много характерно за французите и това всъщност е близко за един изпълнител, защото той може да потърси също своят опит, да го предаде тук. Нали? Да не търси много време, много надълбоко да навлиза, както това е необходимо за романтичната музика и за класичната. А това нещо действително веднага става леко, ако ти го разбереш. Друг е въпросът, че за това нещо трябва изрядна техника. И между другото, това също много ме е впечатлявало, говориме, защото проектът е не само посветен за композиторската школа, за влиянието, но също и за изпълнителската. Как те не търсят обязателно дълбокото проникване. И са също готови, както той е починал вече лека му пръст, с забележителният френски педагог, при когото има шанс да специализиран Пиер Санкан. Той работеше отделно техника. Значи той работеше сутрин в своите големи академии в Ница. Той работеше сутрин техника. Той обясняваше различни похвати, приеми. И той не считаше, че това нещо, след като се откъсва от музиката, как да кажа, престъпление. Например, за руската школа не е така. Руснаците винаги тръгват от образа и винаги ти си този, който трябва да намериш средствата. Те даже не ти ги казват. Вече можеш или не можеш. Това е дали ще останеш или няма да останеш в изкуството. Французите много ясно разделят техниката, майсторството и отделното е съдържанието. Това също е много характерно за френската школа. Има и още нещо, което е характерно за френската култура. Това е от една страна традицията и другото, което според мен бихме могли да почерпим
и за съжаление не го правим, това е уважението към тази традиция. Не зная дали има друга нация в Европа, която да полага толкова много грижи да съхрани своите обичаи, своите традиции, своите навици. Най-доброто, което е постигнало във всички посоки. Всичко френско. Да се запази. Да, така е. Можем да се получим. Може би тези концерти биха дали един малък урок, дори ако щете. Какво да се прави? Да, така е. Съгласна съм. И защо да се прави? Съгласна съм с вас. Дано и ние се научим. И това всъщност е също, да кажа, скритата идея на цикла. Отново да свирим повече нашата музика и да търсиме, да откриваме в нея и европейското богатство, заложено в нея, а не само българско специфичното. Благодаря ви за участието в нашето предаване. Желая ви успех и ще очакваме и други подобни интересни прояви. И аз ви благодаря.